Tul. Prez gărbă. Ridici na zăr buton. Da. Set. Net. Тасо. Оно морко чат лекто пишу в друга в друга сектор на група. Та не мога. Ясот. Е, те как се ударят са. Илгоп. Йодол. Стига, стига, стига. Павако. Зад втората редица трябва надясно. Втората редица трябва надясно първо Цитомир. После Бил. Давай, да. После Георги. Да, да, така си. Това, да. Добре. Не бе, до сега съм готова, точно само при мен. Аре, давай, давай. Дичай! Хана! Тол! Сет! Нет! Ясот! Ясот! Тига, че не ми ги отдава тоги. Павако! Ти улеги! Хана! Тол! А вие продължавате да говорите. Сет. Нет. Дасот. Ясот. Елгоп. Йодоль.